на мета и се сее житото на ръка. Е, така се е по полето. Да. Така, това е кобилица. Да. Чакай да ти кажа сега. Тая, аз съм снела всички стари неща от тавана на децата. Стомна за вода. Това си видела по музеите, сигурно. И ми е било мерак. Сега, на това, видиш, това е, се намотава преждата, бие се, се казва сокал. Това се казва мотовилка. Е така, се опъва преждата на това. Това е дерак, е така на ръка са чепкали вълната. Това е бърдо се казва по-нашо, кога са такали на времето си. И има много неща да ти казвам, ама немате и ви време, както и аз. Това е пък друг там прибор на косачите, дете бил.